Гергана, посъркала от мъка и на то сред окривяване от надежда, си гледаше рожбата с любов. Ще си дойде, мама, ще видиш. Пък какъв юнак ще свари баща ти. Ти спи, мама, спи. Голям да порасна. Воловете да водиш. И за най-личните цел. Пък момите как ще те задяват. Виж какъв хубавелек си станал. От те спуските, скипаш, да скипаш. Спи, мама, спи. Чухте ли, бре? Дядо отишъл в румънско, деца събира войската. Войник станал, ще минава Дунава с дядо Ивана. Значи е жив. Войник е станал. Срещу султана тръгнал. Освобожденец става значи. Господи, пази ми чедото и ми повърни. Много изстрада горкия. Пък и булка има. И рожба. Излезе, че